Здравейте! Здравейте на всички, които ни гледат! Днес, приятели, е един голям празник. Днес е 6 декември или е Свети Николай Чудотворец. Днеска в България празнуват над 180 000 именици с имената Николай, Николина, Николета и тяхните производни приятели. Но специални поздрави и на всички, които са рибари и пътешественици. Те също имат голям празник. И аз съм пътешественик, приятели. Много обичам да пътувам. Пътувам навсякъде из България. Пътувам в Гърция, пътувам в Македония, пътувам в Сърбия. Там, де-факто, правя селекциите на всички храни, които ние предлагаме в нашия магазин. Или този сезон, този зимен сезон, вече имаме и още един наш нов артикул, който допълва нашата богата гама от природни храни, които нямат абсолютно никакви консерванти, приятели. Или вече имаме и един страхотен продукт. Гъбена салатка, приятели. Тя вече е с нашето лого. Произвежда се под нашето лого, което е гаранция за качество, приятели. Това е микс от гъби, мариновани и овкусени много апетитно. Върви като едно страхотно предястие, както като консумирам алкохол. Аз с ракийката вечер много обичам тази салатка. Дори и с винце, приятели, или към някакво хубаво ястие. С нея може и да се готви. Или нека да видим какви са нейните съставки. Гъби в променливо съотношение 70%. Масловка, кладница, печурка, шеитаки. Шеитакито е една японска гъба. Слънчогледово растително масло, вода, сол, чесън, магданоз, оцетна киселина, лимонена киселина, млечна киселина, приятели, черен пипер и риган. Бахар, дафинов лист. Един страхотен микс. Или нека сега да видиме това наистина има ли го вътре в нашото буркан. Ще мина от тук, вече не знам къде е по-напряко. Пълни сме с стока, приятели, за зимата. Това нещо можете да си го поръчвате не само за вас, за вкъщи, за собствена консумация. С това нещо може да заредите и вашият хранителен магазин, приятели. Просто трябва да ни се обадите. Нищо повече. Нека да видим сега какво има вътре. Цинк, капачката. Ето. Гъбките. Дайте да извадим. Това е шеитаки. Познавам. Така, печурка. Масловка. Ето е печурката. О, какво хубава гъбка. Оха. Оха. Ето. Хубави гъбки. Хубави гъбки. Мариновани. Много, много вкусно. Я да видим. Ето. Ето ли гъбките? Ето. Аз ще си хапна тази. Много е хубаво. Супер. Дай на колежката да дадем. Колежката как е? Гъбките. Много хубаво. И колежката много обича тази салатка. Много, да. Я да видиме. Я. Рая да реши. Даже и Рая обича гъбки, но тя ги яде без ракия, приятели. И това е от нас. Може да си поръчвате, както вече казах, тази салатка, както по телефона, така и в нашия онлайн магазин, приятели. gia-bg.com. В YouTube ни гледайте, където вече станахме 10 000, нали, едно голямо семейство, приятели, едно малко градче вътре в нашия YouTube канал. Очакваме един голям палец. Гледайте ни, ударете палец, абонирайте се и знайте, че ви обичаме. И следете нашите видеа. Другата седмица ще готвиме миш-маш, приятели. Пак под нашето лого,
БГ Мишмаш. Това е продукт, който го имаме само ние в България. Обичам ви, бъдете здрави, приятели. Хранете се здравословно и гледайте нашия YouTube. Чао!